Започва. Давай. Котите пошли са. Ето са грозна блонка. Не, към покер фейс. И разкри. Само да ти помогна да слезнеш. Да, браво! Не, сериозно иска да ти помогна да слезне. Спокойно, Песи, аз съм ти приятелка. Аре някой да пипне са. Кой сме? Здравейте. Не, я си отива. Я да играчката, ади. Нищо става, значи се отказваме. Хайда, братка. Хайда. Етапа. Хайде. Разкарай го от мен! Я, аре да си подаваме, ади. Ма гледай по-нависоко да го меташ, да не цели. Добре, хайде. Как си петиче? Просто го хвани, споко, няма така. Гледай. Ама Вики, мятай към Ади, не към нас. Няма да ухапя така. Виж. Баси, човек. Просто ги няма да бъде. Няма да бъде. Бати по дебелия пес. Хайде. Закаме го за хубота! О не! Хуботи! Симаш ли? Хайде. Искам да бутнеме. Нали? Айде, ади. Айде да бутнем. А не! Ай, да дръж го, бе. Аре да се борим, ама трябва да сме двете. Трябва да отиде по-към ъгъла. Ще изяде. Хайде! Ма накарай да отиде по-към ъгъла. Чакай, стой. Баси, как я избута? Здравейте си! Толкова е тъпа обаче. Твоят се наплю. Защо не си на пауза? Какво правиш? Боби са! О не! Не, моля те да ми го. Моля те. Добре, Петуния. Как се пуска тая код? Мисля, че е на пауза. Как се пуска тая код? Не, на пауза. Как се пуска? Така. Вие престанете. Не са. Тя май умря, Песи да уби. Това ли се?